няма какво се лъжеме. Прекрасно е организирано всичко. Вашата помощ беше много важна. На Антония, че ни покани днеска. И наистина възобновихме едни връзки с два много сериозни театъра в Македония. Да сме живот и здраве, има планове, те да се развият още по-сериозно. Браво. Колеги, понеже се министър нарича, сега ще изтърпите една минута политическа реч. Катастрофата между двете страни е пълна. И единственото, което може да ги спаси, сте вие хора като вас. И не е клише, че културата създава мостове. Там, където са разрушени, вие ги строите обратно. Така че по-скоро аз ви благодаря и се надявам през следващите няколко години първо да има засилено българско присъствие в Македония и после да има македонско присъствие в България, за да видим колко много неща ни свързват. Те да видят вие колко сте добри, а нашата публика да види пък какво правят те. И в крайна сметка смисъла на всичкото, което правим, да останем хора. Така че много ви благодаря. Страшно е важно да сте тук днес и вчера. И се надявам да се срещаме по-често и тук, и на други места. Благодаря. Браво!